Чувствам се като онези на хакатона, които не могат да си пуснат презентацията. Тук има 10 други готова. Колеги, помагайте де. Къде сте опции? Какво ти липсва, Роска? Не мога да шер бутона за презентация. Да. Вито, ява да погледнеш. Мен не е проблема. Да е фустат. Мога да видях. Мога да си пуснем лайв в YouTube директно. Добре. На олигофрените в петък се раздават. Да. Вие в момента кое виждате хора от екрана? Лендар. Добре, сега виждате ли презентацията? Yep. Както наместим. Добре, би трябвало вече да се вижда само презентацията. Нали така? Супер. Значи, бием начало, чакай, това е край. Как е начало? Няма значение. Да кажем, че е добро начало. Добре, ами здравейте на всички. Много се чудих днес за какво да говоря. Идеята ми беше нещо от типа на равносметка за годината, какво е минало, как сме се справили и така нататък. Обаче не ми остана време да се подготвя за точно такава тема. Сигурен съм, че много от вас знаете защо не ми остана това време, както и да е. И исках много и да не говоря за блокчейн отново, тъй като всеки път за това говоря. Но в крайна сметка това е нещо, което ми е всеки ден в главата и това е нещо, което може би най-много мога да ви дам някаква стойност и да ви споделя нещо, което за мен е по някакъв начин важно и интересно. Така че отново избрах такава тема и съм избрал да говоря по-точно за скалирането при Ethereum, тъй като там определено има смяна на посоката и развитие последно време. Така че според мен ще е интересно за всички да споделя относно това развитие, какво се случва там. Направил съм го този път изобщо да не е силно техническо, така че да може на всеки да му е интересно. Надявам се да го постигнем този ефект. Така че да започваме и вие после ще кажете как е го. Добре, скалиране при Ethereum. Днес ще минем през блокчейн трилемата отново, въпреки че сме споменавали и някои от вас знаят, други не. Ще си говорим за шардинга при Ethereum, който има определено промяна в плановете там. И ще си говорим за най-обещаващия кон в състезанието за скалиране на Ethereum, точно Layer 2 Solution-ите. Най-напред да минем през Ethereum и какво е Ethereum, тъй като сигурност... Айде, в компанията надали има хора, които не знаят, но може би от другите гледащи ще има някои. Та, нещо, което знаете, аз знам, вие знаете и все пак да минем през него. Говорим за мрежа от компютри, които споделят една обща база данни и в случая на Ethereum споделят и една обща виртуална машина. Което ще рече, че ако аз имам едно копие, т.е. аз притежавам един компютър в тази мрежа, като компютър е доста общ термин, но пак казах, няма да изпадаме твърде технически и да сме ясно, точно и конкретно какво представлявате. Затова нека да речем, че е един компютър или една програма, няма значение. Та аз мога да използвам този компютър, който имам, да екзекютна някаква програма на него или пък да си запиша някакви баланси
и всички останали компютри в мрежата, те ще имат достъп до това, което аз съм записал, ще проверят дали е възможно по този начин аз да направя някакви промени в стейта на нашия TOPS компютър, който имаме. И така, общо взето, постигаме Ethereum, където ние записваме в наши дни транзакции, които представляват всъщност промяна и изпращане и получаване на някакви баланси, в най-чести случаи коини. И също така имаме програми, които ние можем да ги екзекютваме, да ги използваме тези програми. И знаем, че навсякъде по света една програма, която имаме, в всяко едно копие на този компютър ще бъде еднаква. Така че без повече подробности, това е което получаваме, когато говорим за Ethereum. Какъв е проблемът обаче? Много ни е хубаво. Имаме си една глобална мрежа. Знаем, че тя е винаги достъпна. Можем да я използваме, за да изпращаме средства на наши приятели, близки, за нашия бизнес или каквото и да е друго нещо. Можем да имаме програма, която да речем да бъде казино. И ние знаем, че това казино ще работи по начина, по който сме го направили и сме го качили там. И ще знаем, че всеки по света ще може да го достъпи, тъй като ще има много варианти и много компютри, които са пазят същия стейт на тази система, така че те да използват тези програми, които ние качваме. Обаче тук се появява и проблема. Ако говорим за нормални плащания, за методите, които в наши дни често използваме, като Visa, MasterCard и така нататък за онлайн плащания, то тогава нещата са доста скалирани вече. Говорим за наистина огромно количество транзакции, които преминават всеки ден през мрежите на Visa и MasterCard и така нататък. Когато говорим за блокчейн и за Ethereum, например, нещата вече не стоят толкова добре. Там сме стигнали един доста висок пик от транзакции, които преминават в мрежата. И е трудно да го подминем, без да изгубим някои от важните неща за нас. Тоест, това, което е ситуацията в нашия ни в Ethereum, имаме много хора и бизнеси, които използват Ethereum и неговите свойства, за да правят транзакции там, именно поради неговите добри качества, за които по-скоро днес няма да говорим. И това използване от все повече хора по света води до по-високи такси, защото в крайна сметка мрежата има някакъв лимит на транзакции, които може да поеме и съответно юзерите започват да се борят и да наддават буквално и да плащат по-високи такси, за да може тяхната транзакция да мине, защото това им е важно. Съответно, таксите се вдигат. Много хора вече не могат да си позволят да пращат транзакции в тази мрежа. И разбира се, самото екзекютване на транзакции, ти ако не искаш да платиш повече, ще трябва да изчакаш повече, което веднага води до загуба на едно много важно свойство. Ти, когато искаш да използваш дадена програма или пък да изпратиш пари на някого, искаш да го направиш сега на момента и много често това ти е важно и не можеш да чакаш. И точно поради тази причина Ethereum има проблем, който трябва да бъде решен по някакъв начин. И всъщност от доста години вече, дори може би от началото, от създаването на мрежата, се мисли в посока как да се направи така, че тази мрежа да бъде скалирана. И сега, веднага може да си кажем, Нено, искаш да кажеш нещо? Няма проблем. Та! Значи, изгубим и този момент с лав ефект. Нищо, нищо. Не ти се сърдя. Та! Решението, разбира се, веднага може да си кажем. Ами, добре де, имаме някакви блокове с транзакции. Явно през транзакции се случва цялото нещо. Ние правим транзакции, съответно, екзекютваме тези програми или пък изпращаме пари напред-назад. Разбира се, виртуални пари. Но не може ли просто да увеличим транзакциите, които влизат в един блок, двойно, тройно, петорно, защо не? Не може ли да правим просто повече блокове, т.е. блоковете няма да са на 10, 15, 20 секунди, ами нека бъдат на 2 секунди, на 1 секунда, нека има постоянно нови блокове. Не може ли да сетне максимална цена на тези транзакции? И ето, проблема го решаваме. Имаме много транзакции, имаме транзакции много често и ги имаме на една ясна цена, която няма да е по-висока от това, което е адекватно един юзър да плати. Тоест, всичко е 6. Обаче, нещата не стоят точно така. И не стоят точно така заради тази блокчейн трилема, която Виталик създава в даден момент от историята, която гласи, или пък по-скоро, може би той е чел тази наша българска хубава поговорка, не може хем кино, хем лимонада. Просто не е така устроен, че всяко нещо си има плюсове и минуси.
И така и в блокчейна, така и при Ethereum. Какъв е проблема? Не знам дали виждате моята мишка, в момента сочи на Scalability и на Security. Най-вероятно не виждате. Не, също трябва да виждате мишката. Някой може да сподели, няма значение. Та, като говорим за Scalability и Security, третото нещо е децентрализация. И всъщност тези три ъгъла, които имаме в нашия триъгълник, в тази трилема, са нещата, които една блокчейн мрежа би трябвало да постига, за да може тя да е от полза на хората. Защо е така? Най-напред, ние искаме сигурност. В какво се изразява сигурността на една блокчейн мрежа? Че когато ние запишем нещо на нея, например, аз сега пратя пари на Вито, не би трябвало, като минат 15-20 минути, ден, два и така нататък, това нещо да бъде променено. Тоест няма вариант, ако аз вече съм изпратил пари на Вито, нещо да се случи, тази информация да изчезне и изведнъж парите да се върнат, тоест да все едно да се изтрие част от нещата, които са се случили и парите да са при мене все още, а Вито да не е получил пари. Защо това е опасно? Защото може ние с Вито да сме се разбрали, той да ми изпрати книжни пари, така ли, той да ми донесе книжни пари, а аз на него да му изпратя на блокчейна същата сума, само че в Етериум. Правим тази сделка, аз веднага му пращам парите, той получава етериумите, аз изимам кеша и бягам на някой хубав остров. И изведнъж на блокчейна се случва нещо, информацията се затрива до даден момент или пък става тотално различно това, което се е случило от даден момент нататъка. И изведнъж Вито няма тези етери, а аз съм му взел вече книжните пари и нещата се прецакват тотално. И това е един много малък пример. Другото нещо, относно пак до някаква степен за security, свързано с security-то, е това, че аз бих искал да знам, че този блокчейн, в крайна сметка, когато и да го достъпя, той ще е там и ще работи и аз ще мога да направя транзакцията, която искам и ще мога да екзекютна програмата, която искам, защото иначе, защо изобщо ни е нужен блокчейн? Аз мога да си имам един сървър, обикновен, който съм, например, да съм си избрал от cloud provider да си вдигна един сървър за $5 на месец, да си използвам него за моята програма и нямам никакъв проблем. Обаче, всъщност там имам проблем, че шансът, например, е доста по-голям този сървър да падне. За моя юзър шансът е доста по-голям аз да изтрия някаква информация или да спра достъпа до този сървър за него, докато блокчейн да трябва да решава тези проблеми. Съответно, аз искам моят блокчейн също така, освен да не се променя информацията, която записвам, аз искам и той да бъде винаги available, за да може аз да интерактувам с него. И това се постига на база многото нодове, всъщност, които многото компютри, които създават нашия общ голям компютър, защото те пазят стейта на всеки на този голям компютър, за който говорим. Нека така си го представим. Та, отново това до някаква степен е свързано с security-то на един блокчейн и ние държим на това security. Следващото нещо, което искаме, това е децентрализация. Децентрализацията значи точно това, аз да не мога, както в моя сървър, аз мога да изтрия дадена информация на даден потребител, аз мога да спра достъпа на даден потребител да използва моята услуга и моя сървър, мога да кажа на даден клиент, вече не искам да работим заедно, или пък, например, мога да реша, знам ли, дадено плащане, добре, достатъчно примери, нека не влизаме твърде много детайли за това нещо. Но общо взето, надявам се, схващате идеята. Идеята е, че искам това нещо да не зависи от едно entity. Не искам единствено от мен, или пък единствено от Meta, или пък единствено от Microsoft да зависи това нещо, което аз използвам, без значение дали е програма, дали е метод за трансфериране на пари или нещо друго. И тази децентрализация всъщност представлява това да може блокчейна да бъде контролиран в кавички, от огромен брой хора, което реално води до премахването на едно entity, което да се грижи и съответно по някакъв начин премахването на контрол от дадено трето лице. Буквално контролът е за всички и всички общо са създали правилата, по които ще се случват нещата в този блокчейн. Стига толкова. Трето нещо, това е scalability. Когато говорим за scalability, това значи нашия, всъщност това е темата ни днес, и това значи нашият блокчейн да има възможността да приема все повече
транзакции, обзето да бъдат увеличени неговите ресурси, така че да може да се справи с повече потребители, които правят повече транзакции, които искат да ги правят по-бързо тези транзакции и така нататък. Това е всъщност scalability, да може да поеме повече трафик нашия блокчейн. И сега, когато ние решим, че искаме scalability и същевременно не искаме да си оставяме security-то, например, окей, как се случват нещата? За да имаме security, ние трябва съвсем ясно да проверяваме всеки един блок и всяка една транзакция в него, какво се е случило и дали е по правилата на мрежата. И така постигаме security. Обаче това нещо изисква повече computation, изисква нашият компютър да направи повече сметки, да провери всяка една транзакция, какво се е случило и така нататък. Искаме scalability, което би значило, че трябва да минават страшно много транзакции през този наш компютър, който ги обработва и трябва да ги прегледа една по една. И, окей, може да го направим това нещо, обаче веднага идва проблема с децентрализацията. Защото ако искаме да имаме компютри, които съвсем правилно и внимателно пресмятат доста неща, за да може да се убедят, че стейта на блокчейна е правилен и имаме, за да постигне нашето security, и същевременно искаме да имаме и много транзакции, които бързо трябва да ги обработваме, то тогава не може да имаме твърде много машини в нашата голяма мрежа или компютри, защото те трябва да си комуникират, те трябва да се разберат един с друг кой е правилният стейт на нашата мрежа, кой е правилният стейт на нашия общ компютър, така да го кажем. Съответно, те трябва да имат и голяма комуникация едно помежду си. И просто не може да постигнем хем всички те да се комуникират мега бързо, същевременно всички те да проверяват всичко съвсем внимателно и да имат някакви консенсус алгоритми, което... Добре, може би не трябваше да ви вкарам този термин, но идеята е, че трябва реално да се правят доста сметки, за да може да постигнем това security, за което говоря. Това се е отделна тема, няма да навлизаме повече. И същевременно и scalability, което трябва да са много транзакции, които пак да се пращат през всички участници в мрежата, това води до една тотална каша и много голяма вероятността става да стигнем до счупване на мрежата. Защото искаме и трите неща да ги постигнем. И затова, когато изберем две от тези неща, третото най-често се чупи по някакъв начин. Ако наблегнем повече на scalability и децентрализация, то тогава ще ни се счупи security, защото просто трябва по на 2 на 3 да проверяваме общо взето какво се случва и да премахнем малко от security, за да може просто мрежата да преминават през нея много транзакции и да преминават през всички участници в мрежата. И разбира се, третият вариант, който имаме, е това да наблегнем най-вече на security и на децентрализация, защото като се замислим, това може би са ни двете най-важни неща, особено когато говорим за Ethereum, който е царя на блокчейните, които имат вътре в тях компютъри, може да имат програми, които да се екзекютват. И за това те наблягат на security, проверяват всичко както трябва и имат сериозен консенсус механизъм, който се грижи за това нещата да са окей. Okay. И същевременно имаме децентрализация, защото ни е много важно да няма едно entity, което да контролира до голяма степен блокчейна, ами властта да е разпръсната на повече места. И по тази причина Ethereum страда и не може да направи голямо scalability, защото не могат да се справят машините, които обработват блокчейна, достатъчно бързо да пренасят информацията и да пресмятат нещата, които трябва да пресметнем заради security-то, което искаме да имаме. И по тази причина ние трябва да търсим други варианти. Не можем просто така да щракнем и да си увеличим транзакциите, защото искаме да си запазим security-то и децентрализацията на първо място. И по тази причина търсим други варианти за скалиране. И тук съм направил един слайд, който малко да ни върне всъщност на основата на темата. За какво говорим? Говорим за скалиране, както казах. И всъщност сега ще започнем да разглеждаме различните варианти, по които блокчейн мрежите могат да работят заедно по някакъв начин и да постигнат тази скалируемост, като използват най-вече като основа сигурността и децентрализацията на Ethereum. Защото, както казахме, в Ethereum децентрализацията и сигурността са най-силни. И просто скалираемостта трябва да се измести по някакъв начин другаде. И сега ще видим как това става. А самото скалиране, както вече до някаква степен обяснихме, това е точно увеличаването на възможностите на нашия блокчейн да покрива повече юзери и транзакции. Окей. Тук има един слайд, който се отнася за Ethereum Foundation. Фундацията всъщност, която се грижи до голяма степен за това да се развива Ethereum като екосистема.
И нашето hold my beer беше, дайте ще направим просто повече блокове, ще направим повече транзакции и всичко ще стане супер. Разбрахме се, че това не е добър вариант и не може да се получи, защото няма и кино и лимонада. И затова Ethereum, те пък бяха тръгнали в една друга посока, която е доста по-умна от нашата, разбира се, и се стреми да запази сигурността и децентрализацията, въпреки скейлабилитито. Но реално и техният вариант не беше най-добрият. Но иначе какво представляваше? Така наречения шардинг, идеята му беше директно в Ethereum, в самия протокол, да се гради механизъм, който да позволи това скалиране, което да доведе до много повече транзакции, които могат да бъдат вкарани в мрежата за секунда. Най-често, между другото, транзакциите в блокчейн се мерят transaction per second, т.е. не е на 24 часа, не е на час, не е на минута, ами на разах се гледат за секунда колко могат да бъдат екзекютнати. Та, Ethereum какво решиха? Решиха, че може да разделят блокчейн мрежата на отделни шардове. Шардовете са термин от базите данни и означава точно някакво разделяне на базите данни, така че да имаме по-ефективна обработка. В случая на Ethereum идеята беше самата мрежа да се раздели на отделни мрежи. Плана беше да са 64 тези мрежи, които да има отделни валидатори, които да се грижат за отделен сет от тази мрежа. За отделна мрежа в общото цяло, в всички тези 64 мрежи. И идеята не може да се каже, че е лоша, но в крайна сметка тя беше твърде комплексна и трудна за създаване. Това го доказва факта, че Ethereum се забавиха доста с имплементирането на такова нещо и в крайна сметка така и не го имплементираха. И също така имаме там проблема, че когато разделим мрежата на отделни мрежи и само част от валидаторите се грижат за една по-малка мрежа, имаме проблема, че може в някаква случайност, тъй като идеята беше всички тези валидатори на случайен принцип да се разпределят по отделните мрежи и да се грижат за тях и това да се променя на даден период, но все пак имаш някакъв шанс, дори и малък, част от валидаторите да се паднат на една мрежа и те по някакъв начин да бъдат някаква група от хора, които имат общ интерес да щупят това, което се случва на мрежата и съответно пак си увеличаваш по някакъв начин риска. А същевременно трябва да се грижи за това една транзакция да не бъде събитната на няколко от тези по-малки мрежи и още доста комплексите, които идват относно държането на данните между различните мрежи, между тези малки мрежи, за които говорим. И въпреки цялото упражнение, което би се направило, накрая пак резултата ще е 1024 транзакции на секунда, което не е голям апгрейд прямо това, което Ethereum прави в момента. И ще е супер трудно да се направи, а същевременно нямаш толкова голям резултат. И затова Ethereum видяха, че и тяхното Hold My Beer не е най-добрия вариант. И всъщност тук идват вече Layer 2 solution-ите. И затова тук съм написал, че обичам свободния пазар, защото всъщност ако нямаше свободен пазар, ако това не беше децентрализирано поле, където всеки може да създава и да твори и да прави каквото си иска, какво може да се случи? Сега първо, Layer 2-тата, казвам съвсем накратко, представляват вариант да имаш други мрежи, които да наследяват по някакъв начин сигурността на Layer 1. Но идеята тук е, че ако примерно Ethereum беше една организация с чиста стопанска цел, с цел да прави пари и да бута конкуренцията, тя може да каже: аз няма да ги допускам тези Layer 2 solution, тъй като тя ги разработва дадена друга компания, която не е свързана пряко с Ethereum. Може да каже: не, аз не ги искам тях. Аз може пак да печеля малко или много от тях, обаче предпочитам да си направя моя си шардинг и да си печеля изцяло само аз и да си правя аз нещата и не искам да занимавам с другите Layer 2. Обаче в нашия случай не е така, имаме свободен пазар. Хората или по-скоро организации, които имат достатъчно средства да направят ресърчи и да тестват нови концепции, стигнаха до солюшъна, че Layer 2 всъщност е много добър вариант, че има добри механизми, които ние да постигнем скалиране на Layer 1 и те успяха да го направят доста по-бързо, отколкото Ethereum се опита да имплементира изобщо шардинга. И по тази причина те просто изпревариха Layer 1, те изпревариха Ethereum, изпревариха шардинга и по този начин всъщност показаха на Ethereum, че шардинга не е най-добрия вариант. Те се появиха със своите решения и казаха: ето, това работи,
Ние правим нашите мрежи, хората ги използват и ние наследяваме вашата сигурност на Layer 1. И така всъщност се завива в тази посока, Layer 2 да бъде основният начин за скалиране на Ethereum. А какво представлява малко по-подробно? Ами общо взето имаме нова мрежа. Един Layer 2 Solution може да го представим като нова мрежа, която има своите транзакции на самата си мрежа. Тоест там хората отново качват тези приложения, за които говорим. Там отново се случват трансфери на пари и всякакви други неща, които човек би искал да прави на една блокчейн мрежа и да я използва за дадена цел. Но на дадено време, през известно време, по-скоро бих казал, тези транзакции, които са се случили на тази Layer 2 мрежа, биват събмитнати на Layer 1, за да се каже, ето, до тук ние сме стигнали и до тук нещата, до тези блокове, това ще ни бъдат транзакциите и ние сега ги записваме на Mainnet, където информацията е безкрайно трудно да бъде презаписана. И така си подсигуряват нещата. Защото какъв е проблема на Layer 2? Както казахме, ако се върнем на трилемата, Layer 2 Solution-ите по-скоро си казват, ние, за нас е важно да имаме до някаква степен security и децентрализация, но най-вече ние залагаме на scalability, т.е. ние си позволяваме да правим повече транзакции, те съответно са на по-ниска цена и ги изпълняваме доста по-бързо, отколкото Mainnet. Само, че по този начин security-то започва да страда по някакъв начин, защото по-слаба може да се каже, че е проверката или пък включва по-малко валидатори, съответно децентрализацията е по-ниска на тези блокове. И тогава какво правим ние? Ами, ние ще ги правим тези блокове и тези транзакции бързо. Хората ще ги използват не за неща, които примерно биха стрували милиарди и милиони като транзакция. Ако ще пренасяш милиардите или не те бърка да платиш по-висока такса на Mainnet, но за неща, които са леко по-малки по важност, ние ще използваме тези Layer 2 мрежи и самите Layer 2 мрежи пък през известно време, което всъщност е доста често, буквално понякога на минути, на часове и така нататък, те взимат това, което се е случило на тяхната мрежа, качват го на основната мрежа на Mainnet и тогава вече се знае, че тази информация е сигурна, това е, което се е случило в Layer 2 мрежата и то ще остане на Mainnet, за да се знае, че дори да има от тук нагоре някаква промяна в блокове, някой успее да хакне мрежата и да презапише нещо, поне до там стейта е сигурен. И така пак наследяваме до голяма степен security. Така, може би навлизам малко повече в детайли, така че ще опитам по-бързо. Гледам, че стане 12.26. Мен ще си да половин час лекцията, не се справям добре с това. Та, тук съм записал. Security may vary a lot. Това е точно защото тези Layer 2 Solution може да имат много различни концепции. Някои имат повече валидатори, други по-малко. Едни проверяват с по-сложен и по-бавен консенсус механизъм това, което се случва на мрежата, други по-бързо. Но важно е за мен да разберете основната идея, защо имаме нужда някъде по-маловажните транзакции да ги изместим на друго място, като от време на време пак ги записваме на Mainnet, само че като едно събрано общо цяло, което го запазваме по възможно най-ефективния начин на Layer 1, за да може пак да наследим security-то и все пак да сме изнесли голяма част от нещата, които се случват на друго място, където може да се случи по-евтино. Така, предимствата, както казах, най-напред ние си увеличаваме многократно транзакциите per second, които се случват, защото имаме много Layer 2 мрежи, които използват Layer 1 за Layer на security и същевременно при тях се случват още много транзакции. В Layer 1, в Mainnet, натовареността на мрежите пада драстично, защото просто всичко по-маловажно може да бъде изместено на Layer 2 мрежи. Съответно, това води до по-низки такси и плюсът ние, че въпреки това ние си получаваме до голяма степен, успяваме да си наследим тази сигурност и децентрализация, която имаме от Layer 1. Типове Layer 2 ще мина по-набързо, защото може да стане четвърде техническо. Най-напред основните варианти всъщност са ни ролъпите. И ролъпите какво представляват? Ами, това е точно този механизъм. На Layer 2 мрежата да се случват много на брой транзакции. Ние накрая ги събираме в един бач, в едно общо цяло, като го правят мрежите най-често компресирана тази информация по някакъв начин я правят и чак тогава я качват
пак по най-ефективния начин възможен на Layer 1, така че и те самите да плащат максимално най-малко такса за това събмитване на Layer 1. И това е, което с две думи правят ролъпите. Имаме оптимистик ролъпи, примери съм дал Arbitrum и Optimism, които, това ще го спомена, айде, защото е важна разлика, те буквално събират данните и ги качват там, като се приема, че все едно тази информация е вярна и, как да кажа, това, което се случва общо взето на мрежата, на Layer 2 мрежата, правят се транзакции, там има някакви валидатори, дали са качествени, дали не, зависи от имплементацията, но тези валидатори правят блокове, създават ги с транзакции в тях и ги качват директно на Layer 1. И това е, което те правят, като все едно смарт контракта, който приема информацията с транзакции, приема, че тази информация е вярна. След това обаче имаме едно друго entity тук, имаме някакъв сервис, който може пак да е по някакъв начин децентрализиран, даже е редно да е така. И те пак са много на брой машини, които ще отидат, ще проверят тези транзакции и те имат инсентива, те имат възможност да вземат награда, ако успеят да намерят, че има някакво щупване на правилата, които трябва да ги има в блокчейн мрежата и има грешно създадена транзакция там, която е качена, те могат да кажат, ето, виждам тук, че това грешно е направено, дават някакво доказателство, че това е така и те могат да вземат награда по тази причина. По този начин работят Optimistic Rollups. Zero Knowledge Rollups, тук говорим за доста тежка криптография, която трябва да се призная, не разбирам в дълбини изобщо. Това е плана ми за следващата година, така че следващата година ме питате как съм с ZK Rollups-ите. Но идеята е тук, че директно се създава едно доказателство, което е чисто криптографско доказателство, тежки математики с две думи, което се праща на смарт контракта на Layer 1 мрежата и този смарт контракт може директно да провери това доказателство и веднага на момента да каже дали е съгласен. Всъщност доказателството какво доказва? Доказва, че начина по който се е променил стейта на Layer 2 мрежата отговаря на тези транзакции, които са били изпълнени. Най-базово и най-общо казано. И за това, между другото, ZK Rollups имат плюс, че веднага когато се събмитне този proof, е ясно, че това е така, че тази информация е вярна, че тези транзакции са наред и стейта се е променил правилно, докато при Optimistic Rollups там имаш някакъв период, след като информацията е качена, ти трябва да изчакаш, в който тези отделни ентита, за които говорих, че ще проверят дали информацията наистина е вярна, на тях трябва да им се даде някакво време, за да го проверят това нещо. И то им се дава и затова ти имаш някакъв период, в който изчакваш да се потвърди, че информацията е вярна и чак тогава вече ти можеш да си сигурен и съответно се позволяват и някакви специфични неща на мрежата, за които аз сега няма да говоря. Така, съвсем набързо други скейлинг методи, които имаме, освен Layer 2 ролъпите, за които говорих до сега и те реално са най-нашумели и те най-вероятно ще са в основния път към развитие. Разбира се, имаме State Channels. Това е доста стара технология, която най-често се използва за микротранзакции. Общо взето, принципът е, че имаме две ентита, например, може да направят 1000 на брой транзакции между тях си и то доста бързо и те го правят офчейн, буквално е офчейн и накрая просто събитват крайния стейт на това, което се е случило. Например, аз съм имал 100, Нено имал също 100 токена, аз съм му изпратил на него 50, после той ми праща 20, после аз на него 30 и общо взето имаме някаква размяна до безкрай, но накрая стейта ни е, че той е останал с 150 и аз съм останал с 50. И ние събмитваме на блокчейна само тази информация. Сайдчейновете, това всъщност са други, може се каже, Layer 1 мрежи, които просто искат да бъдат директна конкуренция на Ethereum по някакъв начин. И те буквално не наследяват по никакъв начин секюритито на Ethereum. Те си имат свой си начин за секюрити, решават си по свой начин блокчейн трилемата, така както те виждат за правилно. И всъщност, разбира се, налагам се да комуникират с Layer 1, защото много хора биха преместили пари на тяхната мрежа през Ethereum, та те използват бриджове за тази цел. Имаме Plasma и Validiumи, които всъщност са много близки по идея до тези ролъпи, за които до сега говорех. Plasma и Validium пак може да са отделни мрежи, които да не използват до голяма степен Layer 1, или по-скоро всъщност те пак използват Layer 1 за security, но каква може да се каже основно, че е разликата, че когато имаме ролъпи, така, нека започна от тук. Първо, механизма, който използват за
секюрване на данните си. Едните използват Proud Proofs, което е това, което правят оптимисти кролъпите, с събмитването на цялата, на всички данни и после някой да провери дали тези данни са окей. Оптимисти кролъпс използват това нещо. Плазма технологията също използва това нещо, като идеята при ролъпите, че, както казах, те изпращат данните към леера на мрежата и данни се пазят там или пък Proof се пази там, зависи от какво точно имаме имплементирано. При плазма мрежите по-скоро става въпрос, когато тези данни не се пазят on-chain, ами по-скоро са част или от друга мрежа, или пък са по някакъв начин off-chain, се запазват тези данни, които са ни нужни. При снарковете, тук говорим за Zero Knowledge алгоритми, Snark и Stark. При тях, те пак, това е технологията за ZK rollup-ите. И тук отново разликата е, че при валидиумите, другия тип мрежи, които имаме, там отново нещата са off-chain. Така, обратно към Ethereum, да се върнем. Всъщност тук е, може би, най-интересното и най-новото, което много исках да ви споделя в тази презентация. Както ви обясних преди малко, Ethereum се отказаха от концепцията за шардинга. Този шардинг, който ви обясних и който те мислеха доста дълго време да имплементират и им беше част от roadmap-а. Те се отказаха от това нещо, защото видяха, че Layer 2 мрежите ги настигнаха, догониха, даже подминаха, бих казал, и се развиха доста по-бързо. И затова те промениха roadmap-а и решиха да играят поне за момента заедно с тези Layer 2 мрежи. Като каква е идеята? Този данк шардинг, за който говорим тук, както и прото данк шардинга, представляват добавянето в Ethereum на нов тип данни, тези така наречени blobs, който всъщност позволява Layer 2 мрежите да събмитват данните точно там, точно в този тип данни, в blobs, където тази информация няма да бъде пазена за винаги, а ще бъде пазена само за няколко месеца, например, и това ще направи нейното пазене доста по-евтино, защото кое прави пазенето на данни на Ethereum скъпо? Ами това, че общо взето, хора, видях някакви неща зад мене, някакви прави всичко, цялата тази информация в крайна сметка като намали трябва да вази тази информация, съответно тази информация се дава сигурност и децентрализация. Пазим само известно време и ние трябва да свикнем всички транзакции, за да може ведатък, но все пак има си някаква концепция за това да се пази за няколко месеца тези данни и после се изтриват. И това позволява на Ethereum да направи пазенето на тези данни много по-евтино, което от своя страна прави работата на Layer 2 мрежите много по-евтина, защото те ще могат много по-евтино да си събмитват данните към Layer 1. Това от своя страна пък прави използването на Layer 2 мрежите на потребителите още по-евтино. И така всъщност Ethereum спомага до голяма степен развитието на своята скалируемост и развитието на Layer 2 мрежите, които всъщност, както видяхме, най-вероятно ще са пътя към скалирането на Ethereum. Сега тук съм записал и прото данк шардинг и данк шардинг. Реших, че няма да ви говоря за тази разлика, защото е твърде техническо и няма никакво значение в момента за вас. Сега тук съм записал друго важно. Както видяхте в няколко слайда по-рано, при нормалния шардинг, старият, който искаха Ethereum да направят, там имахме постижение от 1024 транзакции per second. А тук с този начин на скалиране Ethereum може да достигне до повече от 100 000 транзакции per second. Разбира се, заедно с Layer 2 мрежите и така нататък. Но, както виждате, възможността е много по-голяма и се действа сериозно в тази посока. Последно нещо, с което ще ви занимавам днес, това са Layer 3. И буквално съвсем накратко искам да ви спомена и за тях, защото става все по-модерно използвано това нещо. И все повече навлиза тази концепция, предполагам, че ще стане много използвана с времето. Layer 3, това са мрежи, които са създадени специфично за едно приложение. Тоест, представете си, че аз имам приложение, което е с много специфични цели и нужди. Искам да имам децентрализация, искам да имам security, но не мога да използвам директно
Layer 2 мрежа или пък Layer 1 мрежа, обаче пък искам по някакъв начин да използвам тяхното security. Затова аз правя своя мрежа със специфични цели. Отново имам своите валидатори, отново имам някакъв консенсус механизъм, отново работи на подобен принцип на Layer 2 и Layer 1 мрежите, но разбира се, имам много... на мен ми се налага тази моя мрежа да е много по-бърза и стократно и хилядократно, май няма такава дума, но много, много, много по-евтино, за да може моето приложение да оперира правилно. И затова аз си създавам моя трета мрежа, така е, на трето ниво, която се специфично за моето приложение и я използвам нея, като използвам начин и следявам секюритито или на Layer 2 мрежа. Това е тъй като разработвам в момента такива решения, да, ако сме доста време разработва подобни, всъщност той е базиран на този принцип. Там идеята е точно хората да създават отделни чейнове, които са специфично за техните цели. По-лично на Ethereum и да може да се държи и да се използва като Ethereum, за да може да има по-добра инфраструктура за него. Докато Cosmos са тотално различен принцип на работа на техните мрежи, но това няма значение. Просто иска да ви спомена, че най-вероятно ще виждаме такива проекти да успяват, защото тези решения най-вероятно ще започнат да се използват все повече и има доста смисъл в тях за по-специфични приложения, които имат тотално различни цели и начин на работа от това, което може да предложат смарт контракта, например в Ethereum. И това беше от мен. Сега е време за въпроси, задавайте смело и to the moon. Добре. Чувам много шум. Публиката е ентусиазирана. Никой? Втори шанс? Добре. Еми хора, благодаря тогава за вниманието. Щом няма въпроси, няма. Надявам се поне на някой да му е било интересно и да сте научили нещо ново. И хубав ден и успешен!